Здравейте, аз се казвам Йордан Старшилов и ще водя предстоящия Unity 3D курс. Занимавам се с това от може би вече 8 години. Имам опит както в C-Sharp, така и в .NET, в бази данни. Участвам съм в малки инди заглавия, така и в големи Massive Multiplayer проекти. Курсът ще включва неща като работа с графичен енджин, физически енджин, също така аудио, анимации, вход, изход, а накрая даже ще публикуваме малка игра в Google Play. Курсът е подходящ за всички студенти, които имат опит в C-Sharp, опит в обектното ориентирано програмиране. Не е необходимо да са задълбочени, основите са достатъчни. Ако това за вас представлява интерес, очаквам ви.